Отворете! Мади е тук, както и любопитството й. Здравейте! Виждам ви! Научете всичко за света около нас. От домовете ни до открития космос. Сезонът на празниците е и ние ще ви обсипем с подаръци. Гледайте, знаете ли, че по Da Vinci Salon. Посетете сайта на Viva.com и влезте в надпреварата за страхотни награди.